По документи, този горски път е проправен, за да се стигне до място, където гората трябва да се разреди с цел да расте по-добре. Така наречената възобновителна сеч. Само че пътят се оказва безмислен, а с това и сечта с оголването му. Ще помоля и госпожа директорката да ни каже тези кадри дали се идентифицират някъде на терена с техни места, за да може да извършим проверка по тях. Ще отваряме тук, съм изкарал на диск предаването, така че отваряме на место и виждаме това, там ли е, така ли е на место, има ли нарушение, има ли комплектовани сечи, отговарят на изискванията, пътищата, които са изградени, отговарят на изискванията. Как са проектирани пътища? Тук имаш излъчен път, който бил водил до никъде. Такъв път, който води до никъде, аз в историята на свърството не знам да я направим. Унищожаване на пътища. Ако ти ми посочиш един това по-голямо пътища ще намерите, защото има. За пътищата няма да ви кажа къде са наистина. Защо? Защото да може вие да ги намерите. Добре, чакай. Това са стотици километри и път на мрежа. Трябва да намерим отделите по-добре. Няма да ви кажа. Наистина искам... Това ще го намерите, също има го. Това в кой да ви по-добре. Няма да ви кажа къде е. Няма да ви кажа. Добре. Този кадър е от Росица, видяхте вчера просеката в отдел 33Е. Това е също от там. Това е пътя до никъде. Да, това е просека на въжена линия. Просека на въжена линия. Извеждане на възобновителна сеч. Точно така. Значи не е път до никъде. Този е наш. Значи това е трактор, който стоеше вчера, минахме на Росицата и чакаше да отива да работи на друго място. Съвсем не е трактор за направа на пътища, както е коментара. Това е трактор за износ. За износ на дървесина, да. Аз не мога да си позволя да създадем условия да развалим един път, след което ние трябва да ги правим. А ето как изглеждат пътищата и над Габрово. Изровени и закаляни. Каква е причината, че е повреден този? Значи пътя се използва интензивно от две стопанства. От нашето, което е ДГС Габрово, и от съседното Мазалат. Получава се едно пренатоварване на пътя, затова е в това състояние, но поемаме ангажимента след приключване на сечта да си оправим пътя. Вината не е изцяло наша, но поемаме ни ангажимента да си оправим пътя. Продажбата на дървесината е на корен и в договора с Вилоцел има залегнала клауза, че ползвателя на дървесината ще отремонтира всички извозни пътища, които в дърводобивния процес бъдат нарушени. Това е подход, по който ние вървим, ще бъде възстановен. Не може да кажем така изцяло всички пътища са разбити или всичко е 6. Няма как. Това, което трябва да се поправи, почвайте и го правете. Категорично ви заявявам, колеги и уважаеми журналисти, в лага работят 18 достойни лесовъда.